Окей, 60 е добре. 60 грама нетни. Това, че скочи от ТСХ не трябва да те плаши. ТСХ скача, когато дозата е по-висока на FT4, защото ТСХ има функцията да променя на ниво щитовидна жлеза съотношението, което се произвежда неактивен FT4 спрямо активен FT3. И идеята е, че по-високото ТСХ повишава производството на FT3, за да коригира всъщност съотношението, да коригира количеството, защото тялото е потиснато заради по-високата доза. Даже трябва да видя да добавя видеята, сега се сещам там, това съм го обяснил много добре как се получава. Механизма отдавна е известен в науката. Окей, това е хубаво, че не се плашиш. Сега относно дозата, това ще го остава все пак за терапията, което е отбелязано, според мен е окей. Това, което ти е дадено като препоръка, 60 грама са окей, но определено може да слезеш и по-надолу, но окей това. 40, ако не можеш, 50 грама би било по-добре.